Мисията на Логотера е да създаде едно обединено пространство от специалисти в областта на детското развитие, които да споделят професионалния си опит и да надграждат теорията с техните практически знания за развитието на децата в предучилищна възраст. На платформата родителите могат да намерят качествени курсове и авторски разработки, които да им помогнат в отглеждането, образованието и възпитанието на децата. Логопедията е мултидисциплинарна наука. Тя изисква медицински, психологически, педагогически и лингвистични познания от страна на логопедите, но също така изисква творчески подход, за да може да постигне своите цели. Логотера предлага онлайн курсове за деца от 3 до 8 годишна възраст, за родители на деца с затруднения в развитието и за специалисти, които имат желание да повишат квалификацията си и да добият нови знания и умения. Добре дошли в земята на логопедията!